Добре дошли в нашата образователна поредица Information Matters. Здравейте на всички и добре дошли в 9-ти епизод от поредицата Information Matters. Днес ще говорим за медийна грамотност и поверителност. Когато сме онлайн и използваме своите профили в социалните медии, ние винаги оставяме след себе си дигитални отпечатъци. Освен това, сме предразположени да споделяме и личните си данни. Винаги обаче трябва да помним колко важно е да защитаваме поверителността си. Личните данни са всяка информация, която може да се използва за идентифициране на всеки един от нас онлайн. Защитата на информацията за нас е ключова, за да предотвратим споделянето й или достъп до нея от неупълномощени страни, което може да доведе до кражба на самоличност или други видове киберпрестъпления. За да избегнем изтичането на лични данни, трябва да разберем как да използваме настройките за поверителност в социалните медии и други онлайн платформи. Трябва да се въздържаме от споделяне на чувствителни данни в несигурни мрежи и винаги да използваме силни пароли и допълнителни мерки за сигурност, за да защитим профилите си. Ето защо е много важно всеки от нас да заеме проактивна позиция за защита на поверителността си в дигиталната сфера. Когато сме добре информирани, използваме сигурни практики и внимаваме за нашите онлайн дейности, можем да намалим потенциалните рискове и да осигурим по-безопасно онлайн потребление. Концепцията за интернет хигиена стъпва на нашите усилия да навигираме в дигиталния пейзаж, като се ангажираме съзнателно с социалните медии и наблягаме на отговорни и сигурни онлайн практики. Признаването на възможностите за уязвимост онлайн и предприемането на съответните мерки за защита на личните ни данни определят разбирането за това колко е важна поверителността. Това включва отговорно управление на личната информация и повишаване на осведомеността ни за потенциалните щети от дезинформацията. Прилагането на тези мерки включва конфигуриране на настройки за поверителност и разрешения, като информираност за бисквитките и инструменти за проследяване, за да контролираме нашия дигитален отпечатък. Полезно е да сме наясно и с стратегиите и инструментите, които могат да бъдат използвани за проследяване, шпиониране и нарушаване на личната ни сфера. Чрез разбирането на тези концепции и прилагането на предпазни мерки можем да подобрим нашата медийна грамотност, да защитим поверителността си онлайн и активно да допринесем за по-безопасна и по-информирана дигитална среда. Не пропускайте останалите видеоуроци от информативната поредица и намерете още полезна информация на нашия уебсайт informationmatters.eu.